Хага, Den Haag, Нидерландия. От Den Haag, старохоландски, словосъчетание с фигуративно значение, умалителна форма за нещо луксозно, свързано с монархията, царствено. Употребява се смисъл горичка на драфовете. Или от Хага, старонемски, оградено място. Такава теория има и за името на германския град Хаген. Според друга версия, името на града произлиза от старинната форма Des Hage на дърво. Може би се има предвид ограждението от дървена ограда на това място. Това твърдение се преплита с горната версия. Основан 1230, когато граф Флорис IV закупил земя с езеро, за да изгради ловен район и построил малък замък. Впоследствие става резиденция на графовете на Холандия и тяхните наследници. След много спорове как да се нарича официално градът, в крайна сметка остава името Den Haag. След независимостта на холандска източна Индия, много холандци се завръщат от Индия и се заселват в Хага, затова го наричат вдовицата на Индия. Името Хага се използва в преносен смисъл за главен град. Тук са нидерландското правителство и кралската резиденция.